държавна наука на автомобилен салон София 2017 година. Знам колко тежка е вашата програма днес. 15 прес-конференции преди нашата, за това съм особено радостен, че сте чук и да благодаря за нашия щаб. Аз, Люба и Петър ще направим много кратка презентация, представяне на премиерите на нашия щаб. Може да видите презентацията на този екран за мен. 2017 година беше особено интересна и динамична за марка Долу. Може би най-важното е от стратегическа гледна точка, както всички знаете, че марката смени своя собственик и от 1 август принадлежи към групата BSA. Същевременно през тази година Opel направи своята най-мащабна продуктова офанзива, като лансира на пазара 7 нови модела през една година. Днес ние ще ви представим 4 от тези 7 премиери, съвсем нататък, през следващите няколко минути. При това обаче бих искал само да спомена някои данни за продажбите на Opel през тази година. От януари 2017 до септември Opel отбеляза ръст от 20% на продажбите спрямо в същия период на миналата година. Основни играчи от нашия успех бяха модели Corsa, Astra Sedan и новата Astra. Същевременно, разбира се, ние разчитахме много и на моделите Mokka и Merino. Искам да отбележа, че този успех се случва въпреки че до месец юни нито един от четирите модела, които ще представим след малко, не беше наличен на пазара за продажби. Така че ние сме уверени, че след като вече тези автомобили са при нас, ние ще имаме един още по-добър ръст в следващите месеци и години. Започваме с представянето в хронологичен ред на инсигнията Grand Sport и които бяха представени тази година, както знаете, в Женева, в началото на месец март. Което подобрява нейната динамика, намалява разходите.
Head up display 360 градуса от фронтална камера, както и това, че тя е изградена с уникалност на своя сегмент, система за придвижване 4 по 4 второ както. Освен това, моделът се предлага с нови предишни агрегати и първата 8 степенна автоматична скорост на дисплея, която е компактна, лека и има много предвидно приключване на предата. Даже не ми чуят май. Едно от най-приятните технологични решения е избор
Аз ще продължа да ви разказвам, тъй като организацията така или иначе ще видите на сайта на Бел. Освен това, може да бие вършан цялата на чанта, цялата на вилата, цялата на пета. Специалното на разработки мобилно приложение, така нарече допълнителна Augmented Reality, който чрез поставяне на маркер на ваше било и насочване на мобилния телефон към този маркер, се получава 3D проект на автомобила, който вие и това може да смените и да го оборудвате. Това е всъщност сайта, за който се говорихме. А това е основният проект, който визуализира на вашето бюро. От понеделник апликацията е напълно достъпна и в Android, и в Google, и в Apple платформи, така че може да се инсталирате апликацията на тези. Второто нещо, което съм готов да ви кажа, е възраждането на една легенда. Това е легендата GSI. Отново ще има много от GSI, което ще се случи от януари 2017 година. Много авангардни технологии от пълните лекции.
Четвърта. В сегмента разпознаване на умора от водача и автоматично аварийно спиране с разпознаване на пешехода. Няма да изборявам всички, те са много и хедър, дисплей и панорамна камера с обратно виждане. Също както инсигния и всички модели на облака с много добра свързаност с Opel OnStar и с най-висок клас инфоразбегателни системи. Друга световна премиера, която само преди месец празнува в Франкфурт, благодаря ви за вниманието и ви призовавам да